Всеки път, когато във вас напира желанието да споделите своето мнение, а в същото време не си позволявате да го изкажете, поради страха от неприемане и неразбиране на това, което имате да кажете, тогава знайте, че по този начин трупате неизказаните думи като товар, който ще носите със себе си до момента, в който думите не бъдат изказани. Не всяко неизказано мнение се трупа като товар, а само тези думи, които са отражение на вашето вътрешно състояние. Такива думи напират да излязат, когато във вас дълбока болка се е зародила или някой е предизвикал във вас чувството на силно щастие, което е било нужно да бъде отблагодарено с блага дума, а в същото време не е било направено. Много често се случва хората взаимно да се нараняват, но да не говорят за това. И по този начин неизказаните думи като товар между тях стои. В взаимоотношенията с хората това е много често срещано явление, особено сред близки хора и роднини. Моментът, в който тези хора съберат смелост и изкажат трупаните с времето неизказани думи, тогава товарът от тях пада, когато с прошка и благодарност един към друг подходят. Знайте, че неизказаните думи копаят пропаст между хората, защото с времето товарът ги отдалечава един от друг. Понякога да изкажеш това, което мислиш, може да нарани от срещната страна, но знайте, че истината винаги може да бъде приета рано или късно, докато лъжата е вид предателство, което действа разрушително на човешките взаимоотношения. Да изказваш всичко, което мислиш без страх, че няма да бъдеш разбран, е част от урока да се научиш да отстояваш себе си. Бъдете смели и не позволявайте на всичко неизказано по пътя със себе си да носите, а намерете подходящо време и ситуация и го изкажете. Така ще помогнете не само на себе си, а и на човека срещу вас. Дори да си мислите, че го предпазвате от болката, като му спестявате своето мнение, знайте, че понякога точно тази болка може да го изкара от блатото, в което той се намира. Това беше откъс от книгата «Да откриеш щастието вътре в себе си» с автор Деян Раднев, Ширинан.